Здравейте, аз съм Ясен Георгиев и продължаваме с поредният урок от серията за PHP REST Framework. Миналия път започнахме да правим го с бази данни и нека сега го довършим или поне да го направим, да му направим основните неща. Миналият път направихме error handling-ването на грешки от PDO и направихме основните неща като prepare и execute. Сега нека да направим допълнителните улеснителни функции като fetch sock, fetch roll sock, fetch colon и така нататък. Сега обаче нека ето тези неща select all. Я да видим сега дали ще работи. Опа, върна някаква грешка. Notice, anon, бла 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 бла. Значи ето тук трябва да направим проверка, това сме пропуснали, дали ето този, ето тази грешка е integer, защото очевидно в момента не е integer. Ето сега си работи коректно. Така, супер, работи коректно. Нека да направим взимим от users и да кажем print r резултата по този начин. Дай ми сега тук на Tab, за да бъде полезно. В момента нищо не връща, нормално нищо не връща. Pre-execute също ще връщаме this. И сега, аз предварително съм си написал няколко функции. Нека първо обаче да довършим това query. Query ще приема query params и options. Няма какво да играя, как да го пиша, просто ще копи пейсна и ще напиша turn this pair query. Сега вместо винаги да пиша, нали, prepare execute, пиша просто query и query-то автоматично ще се екзекютва. Тя да видим, окей, бъща си дубекта на класа. Тя правим следващите функции. Първата ще бъде fetch sock. И тя няма да има параметри, просто ще връща this, нека просто да го копипейсна. Аз предварително това го имам написано, тези няколко функции. С това просто ще ги копипейсна. И тук общо взето фетчваме всички данни. Ето сега да напишем примерно. Хайде бе. Ще така. Fetch sock. И ето сега ни връща списъка с всички потребители. Аз използвам ето тази база с данни, нещо съм правил с нея, нея ще си ползвам в момента за тия тестове. Мога да обновявам, разбира се, нека сега да взимаме само един row fetch row sock. Тук просто ще fetch stmt просто fetch. Сега трябва да ми върне само първият или последен елемент. Нека ги тестваме докато ги копипействам, дали работят коректно. Ето вършите първият потребител. Имам fetch colon, една много така полезна функция според мене. Нека да поставя public fetch colon. Примерно fetch colon, примерно по username. Трябва ми върне списък с потребителските имена. Обаче нещо не сработи както трябва. Fetch all, fetch colon, colon. Интересно защо. Върне.
Ау, нещо се чупи. Пишете ми 1, 2, 3. Опа, да пишем на ID. Пак ми пишете 1, 2, 3, ако напишем на едно password. Интересно защо. Сега няма да задълбаваме защо се чупи, просто в момента така стои. Следващият и като намеря в bugfix ще ви кажа public function last type, т.е. да вземем последното insert на ID, просто ще напишем this video last insert ID и останаха няколко функции метода по-скоро в OOP-то са методи, а иначе са си функции на rows this video statement row count и последната функция, последният метод ще бъде guest stint, т.е. да ни върне този prepare statement, който ако някой иска да си го ползва за собствени цели, да си го ползва. Общо взето съм готови. Хайде евентуално. Така че това не е нужно да напишем public function get video и return this video. Така, готови сме. Освен това fetch column, сега си нямам идея къде е проблемът, но когато го намеря, ще кажа bugfix къде е. И така, мисля, че сме готови. С този урок направихме най-основните неща, направихме prepare statements, ето prepare, след execute, направихме директно да се изпълнява query, вместо винаги да пишем prepare и execute, направихме да се взимат всички редове от таблицата, нали, в зависимост от query-то, направихме да се взима само един ред от таблицата, направихме да се взимат колоните, макар че това не работи. Го направя като do. Направихме да се взима последното insert на ID, т.е. примерно като добавим нещо, за да видим кое е ID-то, директно с тази команда да го видим. Направихме да вземем колко реда са повлияни от последната заявка. Направихме да видим колко, т.е. не колко, направихме да се връща текущия prepare statement, т.е. ето това. И направихме да се връща PDO обекта, текущи PD обект. Така, готови сме, като изключим fetch column-а, но в следващия урок ще направим и multiple database функционалност.